Какво ми тати? Какво душица? Какво тати? Снимка, снимка! Фото, фото! Какво на тати? Чакай, чакай, ще развалиш фотото. Гледай. Так, так, так. Чакай, тати, фотото ще развалиш. Така, знаеш как хубава светлината фаща. Какво ма? А? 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 Чакай, бе, дай. Я ела. Чакай, бе, Ма стига с този такова. Уф, стрес. И лапка да те взема. Чакай. Айде при малко. Дай ми, служите я сега подгладнички. Иди. Подгладничките ги служите я нататък. Колко ги направи? Готови са. Искате да си сега плака? Как би няма да снимаме? Не, водичката ви донеси оттатък. Колко